това е втори епизод от Hide and Seek. Аз съм Боби4BG. Тук при мен е Бота BG. И в кое си? В Mountain ли? Да. Окей. Ето го Бота с женски скин. То и аз съм с такъв ама. И ще паузнем докато започне играта. И върнахме се, има още 0 секунди. О, аз съм музикална кутия. О, не, аз съм сикър. Аз съм на моето място, където никой не може да ме види. Аз ще убия. Хаха. Сериозно. Ей, видях първия. Кой? Какъв е? Диня. Ето, скача във водата. Айде. Спри, Бой, тук срещу тебе съм музикалната кутия. За тебе. Виждаш ли? Не, За теб. не, гоня една Диня, съжалявам, ще дойда след малко. Да, като ме изгубиш. Шит, бе, не бягай, бе. Я гей, ти колко хубаво го убих. Добре, аре, идвай насам. Ате, палеца в дясно. Дясно. Ясно. Ате, идвай насам. Една музикална кутия. Ага. Има утре. Здравей! Приятел, че искам да се кача. О, мога да се кача върху тебе. О, това е жестоко. Изчакай ме. Да, никой няма. Иди да ме зяпаш, само защото си личи. Абе, Добре, ето и си сядай си на място пак. Край. Абе. Не бе, кликни бе. Майко, разбираш на. О, мале, тук си много я... така. Да си видял някой наблизо? да. Кой? Чакай, сега ще включа как е. Чакай, че гледам. Аз мога да се разглеждам между другото. Браво. И хора, Бота. Ето кой е Бота. Бота е тук. Да. Така. Да. И сега е момента да ви кажа да се абонирате за мене, за Бота, за оная музикална кутия. Някой има с лък, ОМГ. За Алекс. Да, и за Алекс. Който се казва РВМ, долу на Проц. Да, той в момента не е при нас, но сигурно в третата част ще е вече при нас. В момента е 9 часа вечерта и тотално ми се спи. Но играя. И ще паузна. О, Сядай долу, бе, Бота, бе, атай. Майко, край. Целята. Ще се кача върху тебе. Да, бъгвам се, защото съм върху край. Деве, не мога да виждам, бе. Колко целя? Стане. Ти гледай да не те щупя. Не, бе! Как се издаваш? Добре, аз съм така точно до тебе. Не дей много издаващо да стоиш до някого и да го пазиш, изглежда. Не, тъй ще се прави, че удрям. Сам да ни ударя тебе. Защото ще стане голям проблем. Крис? Добре, хора, ще паузна за малко по проблеми. И върнах се. Его, извън. Ако има странични шумове, съжалявам много, ама имаме гости просто и е невъзможно да им кажа млъкните. Не! Добре, хора, това е гадно, много гадно. Добре, има само 4 хидъра. Хайдър, след какви са вода там. Единия знам къде е. Добре. Наистина вече, ако наистина чуят странични гласове, много съжалявам. Я цепни ма, Крис. Мале, край. Един идва към тебе и ти се издаде вече. Ей, аз не съм. Не. Стига, бе. Видя, махни се оттам, бе. Си много зле, бе. Ей, чупя, аз тук си чупя. Его, скача, бе. Скача нагоре, виждаш ли го? Его, бе. Къде, бе? Его, нагоре, бе. Изстрелвам ракета. Къде?
Ми спусна го. От бялото, като продължиш нагоре към кулата. Там се е. О, нещо. О, циквата. Край. И виждам та батка, виждам та. Край. То смъръщ чакърти. Мале. Печеля. Не! Идвам да те убия, Крис. Не! Добре, хора. Май ще имам време за още една. Добре, аре в Монтайн. Бързо! Ей, пак ли там? Окей, Да. не мога вляза. Вляза. Добре, хора. Страшен лак. Ще се върнем, когато започва играта. И хора, ние излязохме, защото имаш страшен лак. И всички други излязоха. Аре на Skyward ще се. И това е всичко от мене. Аз бях Боби 4BG. При мен беше Бота BG. Абонирайте се, коментирайте, лайквайте и довиждане.